взехме тениските за ретриит. Тази очевидно ми е много голяма. Това са оверсайз тениските. Имаме и регулър, които са доста по-манички. Но да, общо взето това е логото на нашата академия, The Inner Circle Experience. Това са реално пробните тениски. Това са предните ни тениски, които всъщност не са бродирани. Тези са, как се води, печат. Предполагам, това е бродерия. Днес пускаме и останалите бройки. Мисля, че са перфектни. Сега отивам да се пострижа, защото косата ми е много дълга. Let's go! Спомниш си какво ми каза, когато бях дошъл преди една година и ми каза: "Що не почнеш да правиш влогове или що не почнеш да правиш YouTube?" Аз знаеш колко време прекарвам в YouTube и гледам разни хора. Ами съжалявам. Немай какво си пожелаваш. В следващите няколко минутки, приятели, ще ви вкарам в моята седмица, точно такава каквато е в истинския ми живот. Това е моят нов YouTube канал, така че не забравяйте да се абонирате, да харесате и да споделите с някой, на който вярвате, че може да му бъде полезно. Enjoy! Искам само да ви покажа какво е положението тук в гаража. Това са ми банерите за ретрита. Тук имам два банера. Едно колело, батут. Тук е старото ми бюро. Тук е всъщност другото колело. Моето колело е това. Сака ми за тенис, дъска за гладене, куфър. Между другото, тази синята туба, която виждате тук, това е тубата, която един приятел ходи да взима, когато закъсах с Тойотата. Ах, мамка му, не! Вижте на колко съм спрял отзад. Не, чак толкова знаем. Добре. Да, опа, само да вляза в колата. Окей. Може би сега е момента да разкажа част от историята си, всичко, което ми е помогнало да стигна до мястото, на което се намирам. И за тези от вас, които не знаят, абонирайте се долу за YouTube канала, тъй като съм подготвил наистина интересни неща. Има толкова много информация в днешно време в YouTube и социалните мрежи като цяло интернет, че хората се объркват. Не знам дали сте чували за парадокса на избора, The Paradox of Choice, но парадокса на избора гласи, че повече е по-малко. Повече е по-малко означава, че колкото повече възможности имаме, колкото по-сложно го правят всички създатели на съдържание за нас да вземем решение, толкова по-трудно ще вземем решение. Тони Робинс, от най-големите ментори, казваше: "Complexity is the enemy of execution", което означава, че сложността е врага на всяко действие. Точно затова основната ми цел е всички тези десетки хиляди долари, които съм дал за моето собствено личностно израстване, просто да ги предам нататък. Към днешна дата, може би са вече повече от 9 години, бях на 17, съвсем скоро правя 27, но когато бях на 17, имаше две момчета, които ми подадоха ръка и ме вкараха в една индустрия, за която ще им бъда вечно благодарен, защото тази индустрия преди всичко ме научи как да се грижа за себе си. Осъзнах, че аз съм най-важният човек в живота си и няма как да служа на никого, ако не взема живота си в ръце и на първо място не послужа на себе си. Погрижих се за здравето си, тъй като, когато бях на 19, се разболях от хепатит. Влязох в болница, декември месец беше доста кофти месец, защото точно на Коледа трябваше да прекарам цяла седмица в инфекциозно отделение заради проблемите с черния дроб. Но това е едно от най-дребничките неща, с които живота е трябвало да ме сблъска, за да осъзная всъщност какво имам в ръцете си. Като дете правиха 2 операции, преплитане на червата, апендицит, перитонит, разни други неща са се случили. Точно поради тази причина доста дълги години съм имал проблем с корема, с червата като цяло, с храната и с начина ми на живот. Очевидно това се отразява на начина на живот, на имунната си система, защото много голяма част всъщност от имунната система тръгва от червата. И това е бил доста голям проблем за мен в една много голяма част от живота ми, може би. От първи клас до, не знам, може би 18, 19, 20. Знаете, всяка една операция, всеки един проблем носи със себе си последствия. По същия начин, както и мислите ви. Мислите ви носят със себе си последствия.
действията ви носят със себе си последствия. Когато кажем последствия, обикновено се сещаме за нещо негативно, т.е. последствия в лошия смисъл, но разбира се, това може да се използва и в добрия смисъл. Когато мислим в правилната посока и предприемем действия в правилната посока, ние ще имаме добри последствия. Разбира се. Но това, което исках да ви кажа всъщност е, че нещата не винаги са ми се случвали по лесния начин. Има много неща, които съм получил напълно на готово. Има и много неща, с които е трябвало да се сблъскам. Това е дълга история, може би ще оставя за по-нататък. Та какво ме доведе до тук? Именно да искам да започна този YouTube канал, да създам нещо, да предам нататък. Започнах от историята с двете момчета, които тотално промениха живота ми. Когато отидох при тях, им казах, момчета, сега най-вероятно ще искате нещо от мен. И те ми казаха: Дани, това, което искаме от теб е да върнеш жеста, но не на нас. Ние ти дадохме малко вяра назаем. Знания, опит, умения. Бяхме с теб. А сега е време ти да предадеш щафетата нататък и да дадеш тази вяра назаем на някой, който се нуждае от нея. Може и да не е един, може и да са двама, може и да са 4, може и да са 8, може и да са 800. Това вече зависи от теб. Но запомнете от мен, приятели, тези от вас, които са насочили към личностното израстване, това е една индустрия, не мога да не кажа дори, че е индустрия, по-скоро е начин на живот, с начало, но без край. Това е като да сложиш край на знанието. Няма как да сложиш край на знанието. Има начало, но няма край. Този живот за мен има начало, но няма край. И понякога се замислям, кои са нещата, които ме правят истински щастлив? Нещата, които ме правят истински щастлив, са работата и възможността да градя и да създавам. Здравейте, банда! Дойдох да тренирам на едно прекрасно местенце в парка, близо до вкъщи. Но този път не съм сам. Имам гости от Англия. Вижте кой ми дойде на гости сутринта. Влизам в хола. Това е истинска история, между другото. Хората, като го разказвам това нещо, си мислят, че ще шегувам. Влизам в хола, аз съм по бок, сега съм гол. И гледам един стрейнджър, стои на дивана ми. Няма ви показвам видеото, защото е много не за показване. Но да, като се говорихме още миналата седмица и всеки ден след това, казваше ми: Дани, много искам да дойда на събитието, което ще има тази уикенд, така и така, обаче няма да мога, заед съм, бла-бла-бла. И сутринта се събуждам. Кога казва? В един сутринта. В един сутринта. И Дени е ходила и да те посреща долу. Да, аз се вземах с такси, не съм я карал да идва до летищата. И аз не съм усетил нищо. Значи, колко? Към 1, 2, 3, колко часа? Да, към 2 часа, 1,5. Да, включвала, влизала, излизала, нищо не съм усетил. Но да, си легнах късно, бях много изморен, защото работих в ретрита. Как се чувстваш? Изморен, но зареден. Това място повече ли ти харесва от 15 в Англия? Нима кой ще кажеш? 50-50. Хареса му повече, още не е свикнал. 50-50. Хората сега в коментарите отдолу ще изпратят в Англия. Да, може да им покажеш с какво тренирам. С камъне. Тренира с кама, където е там. Добре, се видим скоро. Нов ден, нова пратка. Отидохме да вземем химикалите на Dinner Circle Experience, да можем да зарадваме хората от екипа за предстоящото ни събитие, като това е първата от 3 пратки, които трябва да вземем за днес. Бих казал, че са готини. Много даже. Ето. Работи и по този начин. Сега отиваме да вземем дъските. Мисля, че това е последното нещо, не. Сега и тетрадките и после отиваме да вземем и дъските, защото хората от екипа ще чупят дъски. За хората, които се чудят защо му не някой защо да чупи дъски, ами това е нещо, което правих за първи път преди няколко години, като метафора за преминаване през ограничаващите вярвания и всичко негативно, което ни спира да вървим напред. Елате да видите какво изкарахме току-що. Така. Още едно нещо, чекната от списъка. Сега отиваме за останалата част от материалите.
Тези от вас, които се чудят какво е това Ice Retreat, Ice идва от вътрешния ни кръг, Inner Circle Experience. А The Inner Circle Experience е академията ни. Обществото, благодарение на което успяваме да растем и да вървим нагоре. Помагаме си, пътуваме заедно, печелим заедно, успяваме заедно. Ще направя отделно видео по темата, за да може всички да сте наясно с всички неща около екипа, тъй като това е моята страст, това е нещото, което ми помага да живея по начина, по който живея. Дори не става въпрос за пари, става въпрос повече за следата, която ще оставим, удовлетворението, защото удовлетворението не идва от парите. Удовлетворението идва от едно простичко нещо и то е на колко хора успяваш да помогнеш. Как ще ви чукам това нещо?